връщаш се в България, понеже ДПС-то спечели изборите, се приготвяш за новия си външен вид. Да. Как е? ДПС-то ще бъде. Приятно е? Къде? Хана Масярова. Ben çok ısırdım, göz gördüğünüz çok teşekkür. Kişi yaptımın kişi bu. Браво. И това ли е предизборните обещания? Какво ще направите Ben по çok отношение? ısırdım предизборното обещание. Какво ще направите по отношение на пенсиите? Пенсиите. Ще съдат картоф. Леблебия, леблебия. Мюсюлманите обичат леблебия. Хумусът, как се прави хумус? От картофи хумус не става. Стюн ще гледам, стюн. Стюн. Turkish blend. Turkish blend, да. На камел. Ще има камел от Turkish blend. Кафе на джезве. Еги. What's up, you guys? Еги идват уроднините. Американската урода идва. Чакайте, направи една снимка с храна.